Защо гривна мартеница? Така нарекох ето тези красиви гривни. Но защо? Както виждаме, цветовете, които преобладават в гривните, са бяло и червено, също като мартеници. Идеята им е, че ако се видите с някой след 1 март, например на 2 март, и все пак искате да му подарите мартеница, да му подарите това, за да може, освен да я приеме като мартеница, да може да я носи като гривна целогодишно. По този начин реално купувате и подарявате хем гривна, хем мартеница. Най-подходяща е за случаите, в които сте се оговорили с някого да се видите на 1 март, например, обаче стане така, че се видите на 2 март, обаче вие все пак искате да му подарите нещо символично. Ето това е подарък именно за такива случаи. Могат да бъдат освен женски и мъжки. Стига само да се разберем